Силният снеговалеж започна около 7 часа сутринта, а до 14 часа покривката в Хасково по данни на областна метеорологична служба достигна 10 см. Най-много сняг падна в село Спахиево. От пътното управление изпратиха 8 снегопочистващи машини на територията на Хасковско. Място за притеснения няма, но шофьорите трябва да карат с повишено внимание, съобщиха още оттам. На територията на Хасково ситуацията също е спокойна, каза заместник кмета Златимир Желев. За момента общината не е изпращала снегопочистващи машини, но ще има дежурна в готовност, ако през нощта температурите паднат и се получат заледявания на пътя, допълни той. Въпреки че днес е истинска зима в Хасковско, синоптиците обещават пролетта да се завърне към края на седмицата с температури между 15 и 18 градуса. Очаква се снегът да спре късно тази вечер. Утре температурите ще бъдат положителни между 0 и 2 градуса, съобщиха от метеорологичната станция. Вятърът също ще утихне, а в следващите дни живака ще се повиши, с което закъснялата зима ще премине към пролетно време в петък с температури около 14-15 градуса.